Здравейте, скъпи приятели! Ето това е Ineos Grenadier, този път в бял цвят, което също създава един празничен момент, когато човек има такава кола, която е за планинско условие, но в бяло създава едно невероятно усещане. Моята асоциация за тази кола е, че тя ми напомня на немският авангардист Йозеф Бойс. Йозеф Бойс е малко познат в Европа и в света, а още по-малко в България, но Йозеф Бойс е едно име, което дава чувство на свобода, на независимост и на авангардни идеи. В този случай колата е за хора с самочувствие, за хора, които искат да преживеят нещо специално, и я препоръчвам за всички, които живеят в планински условия, Стара планина, Родопите и на места, където обикновеният автомобил не може да стигне. Ineos Grenadier, стабилна кола, робуста, с ръчна спирачка, малко електроника и с голям багажник, където можете да натоварите своят багаж и по този начин да продължите пътя си там, за където сте решили да тръгнете. Това е за сега от мен. Всичко добро и до скоро!